Здравейте, ученици! Аз съм Виолина и днешния урок ще разгледате с мен. Той се казва «Съпровод на музика с равномерно броене» и е на страница 50 от вашите учебници на Рива. Отворете своите учебници и бъдете готови за големи изненади. Да прочетем заедно текста на песента «Ваканция». Пак в шепите се стичат жълти, сладки капки лято. Край челата криволичат весели кадрици вятър. Топлият асфалт лениво сивата си длан протяга. Сякаш улицата жива ми нашепва да избягам. Ваканция – любим сезон на всички ученици. На онзи клон расте бомбон, на следващия – пици. Слагам шарена капела, шляпам в облаците боса, не учебници дебели, златно зрънце, слънце нося. Хей, приятели, елате, волно дръско, шумно ято, стопли бързе и в телата, блика лято, златно лято. Ваканция, любим сезон на баби и на внуци, домашни чао, штур купон, замеряни съзвуци. А сега, нека да изпеем заедно песента «Ваканция». Yeah.
нека да преминем към забавната част от урока. Продължаваме към музикалните задачи. Изговаряй ритмично. Съпровождай с музикални инструменти по нотните примери. За тази музикална игра ще ви трябват няколко инструмента, които много лесно може да намерите вкъщи. Ето един от тях. Това са два капака, които може да използвате за чинели. Също така, добре познатото ви тик-так кутийка или кутийка от Нескафе за маракаси. И последното, две лъжици, които може да хванете така, и кутия от шоколад, ако имате празна, може да го направите и върху кофа, и върху легенче, което да бъде нашият барабан. Пригответе ги и нека да започваме. Да прочетем заедно текста на музикална игра. На зелената полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Трала-ла-ла-ла, хайде на игра. Трала-ла-ла-ли, с нас се ти хвани. Виждате нотния пример. Имаме ключ сол, имаме размер 4 четвърти, което означава, че ще пеем по 4 четвъртинки в такт. На зелената полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Тра-ла-ла-ла-ла, хайде на игра, тра-ла-ла-ла-ли, с нас се ти хвани. Продължаваме с маракаси. Три и... На зелената полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Тра-ла-ла-ла-ла, хайде на игра, тра-ла-ла-ла-ли, с нас се ти хвани. Да добавим и барабан. Полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Тра-ла-ла-ла-ла, хайде на игра, тра-ла-ла-ла-ли, с нас е тихвани. И последно, чинели. На зелената полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Ла-ла-ла-ла, хайде на игра, ла-ла-ла-ла-ли, с нас се ти хвани. А сега изберете един инструмент или пеене и нека да опитаме всичко заедно. Може да дадете някои инструменти на членовете на вашето семейство. И... На зелената полянка, под едно дърво на сянка, ние двете си играхме и си песничка запяхме. Тра-ла-ла-ла-ла, хайде на игра, тра-ла-ла-ла-ли, с нас се тихвани. Нека да опитаме и с музикална игра 2. Да прочетем и текста на втората музикална игра. Греят над нас милиони цветя. Чудни цветя с красота несравнима. Денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? И тук трябва да отгаднете отговора. Отново виждаме музикален пример. Имаме ключът сол, имаме размер 3 четвърти, което означава, че ще изпеем по 3 четвъртинки в такт. Греят над нас милиони цветя, чудни цветя с красота несравнима. Денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? Да добавим маракаси. Раз, два, три, раз, два, три. Греят над нас милиони цветя,
Чудни цветя с красота несравнима, денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? А сега нека да добавим и барабан. Раз, два, три, раз, два, три. Сеят над нас милиони цветя, чудни цветя с красота несравнима. Денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? Останаха само чинелите. Раз, два, три, раз, два, три. Греят над нас милиони цветя, чудни цветя с красота несравнима. Денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? Да опитаме и тази песен в пълен състав. Раз, два, три, раз, два, три. Греят над нас милиони цветя, чудни цветя с красота несравнима. Денем увяхват, цъфтят през нощта. Денем ги няма, а нощем ги има. Що е то? Надявам се много да сте се забавлявали и да сте прекарали добре. Това беше от мен. Благодаря ви много за вниманието и до нови срещи!